сега. Пред вас са най-добрите ученици, най-задружните, най-умните, най-прекрасни деца. Пълни с енергия, пълни с изненади, устремени към знания и своите мечти. Ще ви разкажа за тях сега. 3, 2, 1, старт! Часовникът звъни, алармата безжалостно ни буди. Започваме с домашни уроци трудни, а после с тежки раници на рамо, пълни с учебници, тетрадки и мечти. Към училището тръгваме отново. Грешим понякога, но пак вървим. Заедно учим се да победим. Когато паднем, ставаме отново, защото вярваме в нашето слово. Училищният звънец ни вика, 5 А влиза широка усмивка. Класата ни, клас мирно. Здравейте, госпожо! Здравейте, ученици! Ето го нашият клас, задружен и див. Мелодичен, еуфоричен, 5 А, това е нашият клас. Мелодичен, еуфоричен, 5 А, това е нашият клас. Чуй как звучи нашият клас. Галин, Крис, Катрин, аз съм Никол, Диана, Митко, Серкан, Стефчо, Пламена, Кайтуна, Луис, Георги, Тифани, Деница и Лайда, Марти, Кристиян, Немо, Стиляна, Василена, Еди, Симона, Кристина, Йоана, Галина, Крис. 5 А, най-добрите са сред нас. 5 А, светим лайка стара. И знае знанието дава сила, то отваря всяка тайна врата и ни укрила. Четем, решаваме, питаме пак, учителят е нашият светъл знак. Родителите вярват в нас, любов, дават и крила и сила. Старем се за тях, за нас успеем ли, гордеят се и са щастлив. А ние блестим, 5 А, еуфоричен, 5 А, това е нашият клас. 5 А, еуфоричен, 5 А, това е нашият клас. Чуй как звучи нашият клас, за чия списък си мена. Най-добрите са сред нас. 5 А, всека най-тъсна. Чуй как звучи нашият клас. Всички си, Сина, Никол, Диана, Митко, Серкан, Яна, Митко, Серкан. 5 А, най-добрите са сред нас. 5 А, светим лайка стара. 5 А, най-добрите са сред нас. 5 А, светим лайка стар. Галина, Крис, Катрин, аз съм Никол, Диана, Митко, Серкан, Стефчо, Пламена, Кайтуна, Луис, Георги, Тифани, Деница и Лайда, Марти, Кристиян, Стиляна, Василена, Еди, Симона, Кристина, Йоана, Галина, Крис. Не сме деца, но утре ще порастем. Всеки има свой голям решим проблем. Но когато рамо до рамо стоим, страховете отминават и приятелството градим. Ние сме най-задружният клас, най-лудият клас нас. Много ми си никой не е сам от нас. Ако днес се учим и се трудим честно, утре ще успеем в живота по-лесно. 5 А, това е нашият клас, нашият звезден задружен клас. 5 А, чуй как звучи нашият клас. 5 А, чуй как звучи нашият клас. Никол, Боко, Серкан, Бикбо. 5 А, това е нашият клас, нашият звезден задружен клас. Карина. Основно училище Яне Сандански. Тук започва нашият голям подем. 5 А, блестим като звезда. Заедно ще покорим света. 5 А, блестим като звезда. Заедно ще покорим света. 5 А, благодарим ви, учители.
Госпожо Дзанева, Игнатова, Николова, Василева, Гугова, Иванова, Шидерова, Маламова, Канелова, Зуча. Благодаря ви, господин Изаов и господин Иванов. Искаме жидучикане. Евжи потутик. Без нас трудим, що ставим сута. Протопорим. Благодарим ви.